Здравейте, приятели! Някои приятели ме викат първо на какъв отива, на къде отива? На паричите ли? На парите ли или пък на златата ли? Сега ще пробваме. Аз съм ги пробвал първо. Като няма злато, тогава дърпа тука. Когато има злато, първо златото го дърпа. Вижте сега хубаво. Вижте. Вижте сега. Дигам багетата. Вижте сега. Виждате ли? Тук имам стари монетки, тук имам пръстени златни. Вижте сега. Дигам. Вижте хубаво. Вижте тази багета какво. Това багета е това. Вижте. Тръгвам. Вижте сега. Вижте. Къде? Към златото, нали? Виждате? Обръщаме. Добре. Сега от тази страна пак. Тръгвам. Вижте сега. Вижте. Вижте ръцете. Къде остана? Виж къде остана. Виждате ли? Върху златата е. Виждате ли? Виждате ли? Къде са паричките? Вижте къде е златата. Ще се обърна. Вижте, като тази багета никъде. Каквото кажете, това ще го направи. Това те ще го направи. Каквото кажете. Това го искат момчета, аз ги правя. Защото са много са отдалече. Затова викат, батко напред, това е напред, това. Шефе, вижте. Вижте. Първо при златото отива, вижте. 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 Първо е при златото. А когато няма златото, чай да ги скрия. Вижте се. Когато няма злато, нали? Когато има само парички и такива работи, разни работи, тогава вижте само. Вижте. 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 Обръщам. Вижте. Виждате ли, хора? Когато няма злато. Виждате ли? Това е тест. Когато кажете, това ще направя. Тази багета е номер 1. Давам 100 на 1000 гаранция. Не го виждате, че е такава. Тук се има друго. Тук се има друго нещо. Тук се има друго нещо. Тук се има злато. Обикновено, да. И вие можете да го направите. Две тръбички, две антени е така. Сложете и ги направите. Нямате никакъв проблем. Дано да ви работи. Вижте. Дано да ви работи, да. Чакай да скарам златото да видим. От тук да си го фани. Чакай малко, че направим грешка. Чакай. И това да го сложи тук. Вижте. Вижте хубаво. Вижте. Защото няма. Кабела няма. Святка, нищо няма. Вижте. Вижте. Минавам ги. Виждате. Айде пак при камъните. Айде. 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 Това не е работа. Това е багета. Багета номер 1. Цял свят го няма това нещо. Никъде го няма това багета. Ще дигнат цената. Още ме останаха да дам 8 броя. Тогава ще ги дигам, който иска да вземе. Да станат 20 броя, аз казах така.